Здравейте, аз съм Мария, а вие сте с Между нас казано. Намираме се в Националния дворец на културата, където ансамбъл Пирин ще отпразнува своята 65 годишнина. А вие, зрителите на Folklore TV, ще станете съпричастни към този празник. Какво е да си начело на такъв голям ансамбъл като ансамбъл Пирин? О, това е едно много голямо предизвикателство за всеки професионалист в нашия бранш, за което съм благодарен на съдбата преди всичко, но и много голяма отговорност. Това е голяма, сложна машина, но пък са уникални и като гласове, и като инструменталисти, и като танцьори. Наистина щастлив съм, че днес ще празнуваме заедно 65 години от създаването на, бих казал, може би един от най-колоритните български фолклорни ансамбли. Специално за днешната вечер са дошли много, освен ансамблът, който е в състава, в който е в момента. Има много артисти, които са дошли от всички бивши артисти. Да, наистина има. Много има от Лондон, специално са дошли по този повод от Америка. И между другото, те не само ще празнуват с нас, но и ще участват в няколко от постановките на сцена. Така сме го замислили. Надявам се да си получи добре. За тези 65 години няколко поколения артисти са преминали през ансамбъла. Тук са се запознавали, създавали са семейства, отглеждали са деца и внуци, възпитавали са ги на обич към фолклора, към българщината и няма как да я няма тая емоция. Ансамбъла за тези 65 години от създаването си до днес? Фактически основната ни мисия все пак е да съхраняваме максимално автентичното, това, което ние сме по-точно нашите предци в края на 19-20 век са изследвали, са пирали, ние продължаваме, нали, и това да го съхраниме, да го облечеме в една художествена форма и от селския мегдан да го представим на голямата сцена, така че да достигне до по-широк кръг от ценители и почитатели на музикално-танцовото фолклорно изкуство. Thank you.
искам да подчертая още веднъж за голямата роля, която е изиграл Кирил Стефанов, защото като цяло облика, който има ансамбъла, е именно създаден от него. Допринесли са, разбира се, както казах, и много други големи имена. Александър Кокарешков, Стоян Стоянов, Тодор Бикирски от хореографите, Кирил Дженев, Харалампиев, Кирчо Апостолов, Руйчев, нали, това са все имена, които са всъщност началото на ансамбъла. Да, и от началото, и след това, така, и тук пък е момента да благодаря на моите колеги от по-ново време, както на Петю Кръстев, така и на сегашния ми диригент Стоимен Добрев. По негова музика е по-голямата част от новата програма на ансамбъла, която ще представим днес, и на настоящия ми хореограф Мирослав Димитров. Те много добре се сработиха. В 1992 година, след като завърших Националното училище за танцово изкуство, всъщност тогава беше Държавно хореографско училище, попаднах по покана лично на професор Кирил Стефанов и на Кирил Апостолов. Беше практика главните художествени ръководители и хореографи да идват на годишните изпити в училище и си подбираха кадри, които канеха, и след това, разбира се, така минавахме през цетката на конкурсите. Какво ти дадаха тези години в ансамбъл? Ами, знаете ли, чувството е, бих казала, мистично, наистина. Поне аз така го усещах. За мен това беше цел, посока, желание и исках на всяка цена да се случи, особено след като имах тази покана. А иначе за самия Кирил Стефанов, каквото и да кажем, ще е малко. Той е просто човек вселена, който обединяваше, сплотяваше, създаваше. Направи ни едно семейство. Мисля, че днешния празник ще го докаже. Много поколения ще бъдете днес на една сцена. Какво е така? Има ли вълнение всички заедно първо да се съберете? Защото, както разбрахме, всеки идва от различни краища на България. Има и от Америка танцори, които идват, изпълнители от всякъде. Какво е това да се съберете? Защото в днешно време предполагам, че това е много трудно. Дори и да имате оговорка, много е трудно всички да се съберете без повод. Трудно е, но по нищо не проличах, да ви кажа. Когато Миро Димитров, хореографа на Пирин, ми се обади да ме покани, за което му благодаря, той се обади на всички ни лично да ни покани и ме помоли да създам една група в Месенджер, за да можем да комуникираме по-добре. Страшно приятно се изненадах, когато на първата репетиция видях 90% от поканените колеги там. И знаете какво беше чувството? Все едно никога не сме се разделяли. Такова беше усещането при първото изиграване на танците, в които ще участваме. Стъпките не се забравят.
Абе, позабравили сме ги. Но пък затова бяха репетициите, в които никак не са многобройни. Но пък грешим, ще молим публиката да ни прости, защото всъщност емоцията и душите са тези, които ни водят. А в личен план мога да ви споделя, че за мен е изключително вълнуваща вечер и концерт. Освен, че стъпвам с колегите си на една сцена, освен, че виждам приятелите си, аз ще бъда заедно и с мои ученици и възпитаници на Националното училище за театрално изкуство. Повярвайте ми, 2-3 поколения, емоции в различни, бих казала, роли, отговорности и всичко вплетено в призмата на невероятната магия. Пирин наистина е вълшебно. Твоят път от ансамбъл Пирин, това, което си правила там, сега успяваш да го продължиш, да го надградиш, разбира се. Ами да, живота е низ от изненади, от уроци и аз минах своите. Предполагам, че му очакват и следващи, но за момента съм удовлетворена, защото работя като педагог и заместник директор на Националното училище за танцово изкуство. И как да ви кажа, чувствам се, бих казала, на мястото си, защото мисии като днешната доказва, че наистина от нас има смисъл, от нашата работа, от нашия професионализъм и голямата школа, която ни даде ансамбъл. В 76-та година постъпих в ансамбъл Пирин, а 77-та година ме назначи професор Кирил Стефанов, имах една година пробен период и вече 42 години на сцената на ансамбъл Пирин. Това е цял един живот. Абсолютно цял един живот. Как се промени като момиче, което попада в този голям ансамбъл? Вие сте хванали, така може да кажем, златните години от ансамбъла. Най-хубавите години на ансамбъл Пирин. И ми, какво да кажа, тук израснах, тук създадах семейство, тук родих децата си. Изобщо ансамбъл Пирин е моето голямо семейство, плюс моето лично семейство. Има ли сте възможността да се познавате и с Кирил Стефанов? Да ни разкажете малко повече какъв човек беше той и какво направи той, за да ансамбъл да има този облик? Голям педагог. Изключителен човек, добър ръководител, на когото всички ние вярвахме и държахме на неговата дума. Сега се връщам и като че ли вчера съм дошла в ансамбъла, а са минали точно 41 години. Трудно ли беше тогава да станеш част от ансамбъла, да бъдеш, защото това ансамбъл Пирин е една емблема. И предполагам, че за едно място са искали да кандидатстват страшно много хора, са имали желанието да бъдат част от ансамбъл, но не всички са успявали. Така е. Тогава и конкурсите бяха, се провеждаха в няколко тура. Когато аз кандидатствах, се явяваха около 60 певици. Когато те приемат в един ансамбъл, ще кажа, трудно е до толкова, защото трябва да си прецизен в изпита. А беше лесно на комисията, защото се явяваха много гласове, различни. Какво беше за тебе емоцията да станеш част от този ансамбъл, като едно младо момиче, което предполагам, че с такива надежди излиза от училището в широка лъка и изведнъж пред него се отваря една много голяма и широка врата?
Ами аз ще кажа съвсем спокойно, че не когато съм излизала, съм мечтайла да влеза в ансамбъл, в редиците на ансамбъл Пирин. Аз отидах да уча заради ансамбъл Пирин. Аз бях едва 12 годишна, когато на един празник на града видях ансамбъла, видях подредените певици на ансамбъла срещу слънцето, с красивите пендари, с жълтите забрадки и белият костюм, който толкова много ме впечатли, че аз съм казала на моите родители, аз ще стана като тези. Тогава моите родители казаха, да, за да станеш като тях, трябва много да учиш. Това беше моя стимул, дори много да уча, за да попадна в редиците на ансамбъл Пирин. Попадането ми в ансамбъл Пирин не беше изобщо случайно. След завършване на хореографското училище бях в ГУСВ 2 години и там фактически кандидатствах за ансамбъл Пирин. През коя година беше това? 1981 година. И след това... Пирин. Колко години останахте там? Колко години бяхте част от ансамбъла? 16.5. Това си е почти един цял съзнателен живот. Това си беше живота. Специално моят живот беше това. Какво ви даде ансамбъл Пирин през всичките тези години, 16 години, като говорим, че 80-те може да се каже, че един така от пиковете в развитието на ансамбъла, много пътувания, турнета навсякъде по света, не само и в България. Какво ви даде ансамбъл Пирин? Еми, ансамбъл Пирин е моето семейство. Моето голямо семейство, моето малко семейство е жена ми и двете ми деца, които жена ми също е танцор от ансамбъл Пирин. И това беше живота ни, за който всеки ден се сещаме и всъщност ние все още си живеем с него. Вие живеете в Америка, но сте дошли днес специално за концерта, за да бъдете част от този празник. Как се подготвяхте за концерта, въпреки че сте на много-много километри от тук? Не се подготвяхме, дойдохме тук и на импровизация ще го правим. Колегите са страхотни, сегашният хореограф Мирослав, даже той като ни се обади да ни покани, ние изобщо не се подволмихме и буквахме билети веднага. Стъпките забравят ли се? Никога. Стъпките никога не се забравят. Всички танци помниме, всичко за което бяхме дошли да участваме. И разбира се, с помощта на всички бивши наши колеги, тези стъпки никога няма да ги забравиме. Когато сте на толкова километри от България, какво си спомняте? Всичко, абсолютно всичко. За всички моменти, когато сме били заедно по всички турнета, ние сме пътували навсякъде заедно и сега нали, сме останали пак с живота от ансамбъл Пирин. Как ви приемаха хората, публиката, как ви приемаше в преди онези 20 години, които имате спомен? Ами много, много добре. Просто цялата публика, като се спомене ансамбъл Пирин, просто е невероятно. Усещането е неповторимо. Днес на сцената как ще излезете? Има ли притеснение, вълнение? Вълнението е огромно. Притеснението също. Много се вълнуваме и това е, чакаме с нетърпение същата тази публика, която ни е гледала преди 20 години. В Америка сте успели да пренесете една малка частица от България. Ние сме с още 2 семейства, които са бивши танцори от ансамбъл Филип Кутев и от ансамбъл Чинари. И с тях създадохме една малка групичка, фолклорна група, Елит Фолк Денс. Техните имена са Станислав Иванов и Роси Иванова, и Иво Илиев и Габи Илиева. И участваме с голямо желание на фестивали и където ни поканят българи. Играеме български народни танци. Имат ли интерес чужденците към нашия фолклор? Харесват ли го? Защото за да ви канят, предполагам, че трябва от тяхна страна да им харесва това, което правят. Да, харесва им. И може би най-вече, защото ние вече не сме на тези години, с които можем да правим кой знае какви сложни неща.
Но въпреки всичко сме елит и защо сме елит? Ние кръстихме групата елит, защото сме бивши танцори на най-елитните ансамбли в България и прекрасно ни приема. Ансамбъл Пирин като танцор започнах 97-ма година. Тогава Кирил Стефанов малко по-рано ме забеляза така на едно място като танцор и ме покани да стана част от ансамбъла. И няколко години по-късно след този случай аз приех и с така голямо щастие и до днес за това, че бях част от тази велика институция. Кирил Стефанов, какво ти даде запознанството с него? Това е човек, който е емблема на ансамбъла. Всъщност той го превръща в това, което е и днес. Имал си честа да се познаваш с него? Аз имах честа да се познавам с Кирил Стефанов доста преди да стана член на ансамбъл Пирин. Много неща ми е дал общуването с Кирил Стефанов. Той беше една много богата личност, много пъстра и разнообразна личност и човек много можеше да се научи от него. Като модел на поведение, като модел на работа, като модел на общуване, на много неща, трудно ми е да изреда всичко сега, но това беше едно богатство. Какво ти даде ансамбъл Пирин през тези години, които беше част от него? Даде ми сцената, даде ми възможността да усетя невероятното преживяване, да застанеш на сцената, да изпълниш нещо и публиката да ти се радва. Това е наистина преживяване, което само човек, който е бил на сцената, може да разбере и усети и е много трудно да се обясни. Ансамбъл Пирин ми даде моето семейство, там се срещнахме с жена ми. Ансамбъл Пирин ми даде много неща и продължава да ми дава. Това, че не работи в момента в ансамбъл Пирин, означава, че ансамбъл Пирин за мен не е мой ансамбъл, той си е мой ансамбъл. Така че не мога да говоря в минало време за ансамбъл Пирин. Това е абсурд. Как си е променял ансамбъла през годините? Какъв е днес от твоята гледна точка? Времената са се променили. Много по-различен е бил, когато ти си започвал, когато е сега. Отношението към ансамблите някак си е по-различно днес. Аз лично смятам, че днес отношението към ансамблите е на по-високо ниво, отколкото когато аз започнах работа в ансамбъл, защото тогава бяха едни малко така мътни години, в които не беше много ясно кой, какво и как. Сега много хора се обърнаха към традиционната култура, към фолклора и съответно и към професионалното изкуство на фолклорна основа. И затова смятам, че сега и ансамбъл Пирин, и всички други ансамбли имат много повече почитатели, публика и хора, които се стремят да се докоснат до това професионално изкуство, независимо дали като част от него или като публика. Ансамбъл Пирин е една институция, която се развива и ще продължава да се развива в бъдещето и аз лично вярвам, че тя няма да залезе никога или поне докато аз съм жив. Не вярвам да стана свидетел на залязването на ансамбъл Пирин, който е на крайна сметка велика институция. Вие сте част от новото поколение на ансамбъл Пирин. Да ни разкажете кога и как попаднахте в ансамбъл? Аз танцувам вече около 2 месеца тук. Обадиха ми се да дойда, нали, защото са ме харесали. И сега се надяваме да се представим добре и да ни изложим това, което са видяли.
Какво е емоцията да танцуваш в ансамбъл Пирин, защото това е една институция в годините, ансамбъл с много, днес празнуваме 65 годишнината на ансамбъла, с много богата история зад гърба си, отворил много врати за много различни артисти. Каква е емоцията да бъдеш част от този ансамбъл? Ами може би хората, които работят тук, ни предразполагат да се чувстваме добре, и когато излезнеш на сцената и когато видиш тези усмивки от другата страна, тази емоция и се карате да се чувстваш добре, и да дори да съм от 2 месеца тук, аз се чувствам като едно голямо семейство с тях. Не, вълнението голямо ли е на тази сцена? Да, може би е голямо, може би малко е притеснено. Надяваме се да се представим добре и да, не знам, да завълнуваме хората, да ги накараме да се усмихнат. Ти ще ни кажеш ли твоята любов към танците, как те доведе тук в ансамбъл Пирин? Още от малка се занимавам с народни танци. Баба ми, тя ме набута точно в тази сфера, в детската градина. И оттам реших да продължавам с народните танци в обикновен ансамбъл. След това кандидатствах в училище с народни танци. И завърших оттам и просто нямаше как да спра. И днес на сцената на ансамбъл Пирин. Точно така. Голямо е чувството, уникално е. Не може да се опише с думи. Какво ми даде? Професионализъм, дисциплина, уважение на колеги, много емоции, прекрасен ансамбъл. Днес стъпвате отново на една сцена. Има хора, които са дошли от различни поколения, които са дошли от различни точки на света и от България. Какво е усещането да се съберете всички отново на една сцена? И ние докато репетирахме няколко, почти седмица, примерно, идвахме. Ако ви кажа, че не, нали, лягам си и не мога да заспа с вълнение, че трябва да отида нали, от София да отида до Благоевград, за да направя репетицията, и просто беше наистина невероятно. Просто да видите колегите, които сме танцували рамо до рамо, въпреки поколението, няма значение, ние сме случили от тях, горе-долу, доста са, всички са доста готини, и до ден днешни сега, като се видим, е прекрасно просто чувствата. Какво ще пожелаете на ансамбъл Пирин за следващите 65 години? Днес е голям празник. Да, 65 години. Спомня си, преди 20 години играх на 45 години точно в тази зала. Тогава беше невероятно пак усещането. Какво да пожелая? Да го бъде, да го има този ансамбъл, защото е велик. Велик ансамбъл, един от най-добрите ансамбли. Вече останаха на пръсти тези, които носят този заряд. Има си ансамблите, и Филип Кутов, и Тракия, това са най-големите ансамбли. Трябва да съществува, трябва да запазим българщината, трябва да го има това нещо, иначе няма да го пресъществува народа. Без танца от изкуство, обичаите и така нататък. Едно от емблематичните лица на ансамбъл Пирин, Тетяна Сърбинска, да ни разкажеш твоите спомени от ансамбъла. Коя година попадна в този ансамбъл? Веднага след гимназия започнах в ансамбъла и така бях много горда, че още на третия месец станах солистка. Какви бяха тези години? Какво ти даде ансамбъла на теб? Преди малко дадах едно интервю, в което казах, че за мен това беше най-голямата школа във всяко едно отношение. За мен това беше мястото, където се научих да пея. Таланта си го имаш, но ако ти не работиш върху него, ако ти не го развиваш, няма нищо да излезе. Така че там аз се научих да пея, там аз се научих да правя извивки,
Да. Там аз се научих на много неща. От Кирил Стефанов научих много как да пея от душа. Разбира се, много е важно ти сам да го имаш в себе си също, за да го развиеш. Но нямаш ли, не пееш ли от душа, не пееш ли от сърце, няма връзка с публиката, няма връзка с песента, няма връзка с нищо. Трябва да бъде, да излиза от тебе, всичко това да се превъплати в една мелодия, да го покажеш със сърцето си, с тялото си, с очите си и най-вече с гласа си. На това се научих в ансамбъла. Където и да бяхме, всички ни очакваха с любов и ни посрещаха с любов, с много аплодисменти, с много топлина. Дали ще бъде на края на света, дали ще бъде в Австралия, дали ще бъде в Англия или ще бъде в България, колко пъти сме пяли слагат ремаркета вместо сцени в селата, а хорицата се трупат да ни слушат. Ами, може би даже там съм се чувствала много по-горда и по-приятно ми беше там, защото бях точно до извора. И защото ги докосвах тия хорица там по селата, горе на върха. Отиваме, колко пъти съм умирала от страх, като автобусчето кара нагоре, аз гледам една урва надолу, о, майчице. Но когато отидеш там вече, когато те посрещнат хората с топлина, с усмивка, дори с хляб и сол, и с гозби даже, ако щеш. Еми, по поляните, колко много сме пяли по поляните, на Рожен, къде ли не, на Предел, къде ли не. Няколко пъти спомена името на Кирил Стефанов, неминуемо неговото име и името на ансамбъл Пирин вървят ръка за ръка, едното без другото не може. Какъв човек беше? Познавала си го дълги години? Кирил Стефанов беше човек, който респектираше много и който много даваше. Той, ние всички го обичахме, да, като баща го обичахме. Той пишеше прекрасна музика, той ни даваше и ни учеше на много неща. Той ми е първия учител и той най-добрия учител. От него съм се научила много. 65 години, какво ще пожелаеш на ансамбъла за следващите 65 години? Ами, бих се радвала да съм на юбилея им, но им пожелавам много здраве, още по-големи творчески успехи. Имаше един въпрос, като ми питат как смятате ансамбъла беше преди по-добър или сега. Винаги е бил добър ансамбъл, в една или друга насока. Сменят се ръководители, но всички следват това, което Кирил Стефанов е започнал. И това, с това много се гордея, затова им желая много здраве, много-много успехи и много лично щастие. В 35-та годишна на ансамбъла аз празнувам с моя любим ансамбъл. Значи 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, значи около колко празника се събраха. И винаги настроението е привдигнато. Винаги все едно ми е за първи път. Ще излизам на сцената за пореден път, въпреки че вече не съм член на ансамбъла. Аз съм вече от доайените. Какво ти даде ансамбъл Пирин през всичките тези години? Ами ансамбъл Пирин направи така, че да мога да започна и певческата си кариера в моята любима телевизия Фолклор ТВ. Имам клипове, както всички знаете. Започнах като танцор от ансамбъл и излезах като певец. И това е нещо, което наистина безценно, защото ансамбъл Пирин направи така, защото аз да не слизам от сцена, след като приключих активната си дейност като танцор,
Това е благодарение на професор Кирил Стефанов, който ме откри, моят талант и ми подаде ръка, за да мога да пея. И всъщност ми даде сила и криле за това нещо. Какво ще пожелаш на ансамбъла за следващите 65 години? Ами, аз пожелавам на ансамбъла да съхранява и обогатява фолклора, както до сега. И на младите хора, които вече са в ансамбъл, които вече доста не познавам, но сега се запознахме, да бъдат такива, каквито бяхме ние, упорити, целеустремени и винаги да са най-добрите. Колко време така бяхте в ансамбъла, част от ансамбъл Пирин, и какво ви даде този ансамбъл? Общо взето съм танцувала 18 години, въпреки че заедно с майчинствата се събират повече. Ансамбъл ми даде всичко, за което съм мечтала, защото аз от малка... Най-голямото му желание е било да танцувам. И това желание се осъществи на практика с много добри хореографи, с изключителен екип. Моята история започна преди 16 години. Дълъг е пътя, труден. Създадахме много нови неща в ансамбъла. Живота ни мина в ансамбъла. Децата си родихме в ансамбъла. Как се почувствате вие, танцьорите? Летяхте! Благодаря за което. Ами да, така се и чувствахме. Наистина, голямата сцена, зала 1, е много голяма сцена, която наистина е уникално да бъдеш на нея. Публиката. Много ви аплодираха през цялото време. Много. Просто насръхваш винаги, когато чуеш тези аплодисменти. Това зарежда много. Видяхме всичките, цялата публика, още е пълна зала едно на НДК, как ансамбъл Пирин за всичките тези 65 години не загуби и частица от силата си, от облика си, от всичко това, което,
което като кажеш ансамбъл Пирин, то е магия. Не може да се разкаже точно, не може да се обясни с прости думи. Та всъщност попаднах през 2004 година, когато след кончината на покойния професор Кирил Стефанов, който всъщност така направи всичко това за ансамбъл Пирин, той да бъде на едно световно ниво, бях поканен да оглавя ансамбъла и бях част от него почти 3 години, 2 години и няколко месеца, но животът е свързан с един такъв състав, с хората в него, с историята, с традициите, с целият репертуар, който е изключителен, с невероятните костюми, с професионалистите, които работят вътре. Да. Така че лично в моето съзнание ансамбъл Пирин винаги ще остане, но нещо неприкосновено. Как един ансамбъл се променя през годините и как той съществува и каква е формата, под която да съществува днес? Защото става все по-трудно на ансамблите да съществуват в днешно време. Някак си индивидуалното така, как да кажа, взема превес. Много си права. Затова въпросът ти е много сериозен и той така търпи много дълъг отговор според мен, но като цяло за мен всичките общински състави, че дори националния, имат своята уникална история сами за себе си. Тук вече в днешно време, в това забързано време, в което всичко се движи много така експресно, е много важно ръководният творчески екип да намери пътя, да намери начина, по който най-бързо да стигне до хората, до публиката, без да опошлява своята програма, защото всъщност това е най-ценно на състава, че на всички такива състави, че те правят един фолклор, който не е автентичен в никакъв случай. Това е години наред, да, това е като мостър, това е залегнало на всичките тези композитори, аранжори, хореографи, велики имена в българския фолклор, които са качили този фолклор на сцената. За мен това е, отново казвам, отговор е в добавената стойност на ръководителите, на артистите, на творците, въобще кой как ще намери пътя за собствения си състав да продължи напред.